Какво става, guys? Както разбрахте от началото на видеото, днеска ще тренираме горна част и ще правя единица на лежанка на 106. Доста специфично. След което ще си продължа тренировката. Ама да. Като цяло това не е... Като цяло това не е предпоследната седмица. Последната седмица ще правя пиар на клейки на лежанка, не правя това. Сега ще е горе-долу леко, предполагам. Някакво RP 9, като за предпоследната седмица е добре. Ще видим как ще се движи и да. Ами малко трябва да е надолу. В смисъл да е... Мога ли да го пукна? Ей, така. Ама не се беше по-линейно. Беше малко, смисъл почна с теб, после не се чуем. Сега топ се. Нямате ли серии за правене? Това ми беше последната загравка. Сега ще пробвам топ сет 106. Между другото, то не се движеше чак толкова зле. Имаше малко забавяне в средата. Ама силата има. Сега просто ще се опитам да с малко по-добра техника да екзекютна 106. Ама всичко под 9 RP включително сме доста доволни за тази седмица.
Браво, брат, много добре. Добре, чай. Това вярно ли е? О, много добре. Добре, брат. Сега ще почне да дава. Това няма да го включим. Не знам защо да го правиш въобще, брат. Да, стига толкова. Да. Общо взето доста добре мина, като за предпоследна седмица. Очаквах много по-зле да се развият нещата. И сега ще преминем към бекдек. Ще направя 2 серии и после започвам с гърба. Let me sit my stupid ass down. Bro, what am I doing? All the stupid lies and the stupid games left a vacancy in this picture frame. A prisoner by my own hands. 'Cause if I can't have me, then no one can. I need to heal what I inflict, but I'll burn that bridge when I get to it. As I play roulette with a broken gun, I confess these sins with a sharp and spiteful tongue. So how do I apologize and put the tears back in
И хора, общо това беше тренировката. Малко трябваше да избързам, защото фитнесът затваря и не си прецених времето. Следващия път ще дойда малко по-рано, нямах време за бицепс, трицепс и някакви други мускулни групи. Със сигурност ще направя келста, ама не ми остана време. Като цяло мисля, че се получи доста добре. Лежанката вървят даже доста смут. Ще видя следващата седмица колко ще сложа, ама мисля, че е 112,5 PR. И просто стискам палци. Всичко да мине. Да съм минал седмицата добре, да съм ял, да съм зареден. И така. Следващата седмица ще има повече видеа, защото и на клек реално ще направя едно видео. What the fuck? Баси от куче. И така. Ми ще се получи добре до следващия път.